Разбираш? Тук всичко тъне в лайна. Проста ли си, ма? Значи млъквай, бе! Дей кръщя, казвам ти, дей повишай тон. Искам тук всичко да оправиш, дей ми гаменствай. Да бия на... Слушай. Дей ми такой, дай тук ножа. Ножа. Давай, искам да се изчисти. Слушай, Стояне, дай они песна на Янко, сега ще влезе да... Ми даваше за палмицо, биш и ще едно закарам. Казвам ти, че ми писна. Мизери неща гледам, дистанционни, лайна, косата ти, путката ти, чупени цигани. Не издържа. Това е кост на земята, разбираш ли? Да, защото си путаш, бей! Дей кръщя, слушай, дей кръщя, казвам ти, хахо, хихи, много беше весело, почва да се дразня, казвам ти. Почва много да се изнергам. Няма ти да ми крещиш, аз също. Давай, милици, лайна, газа, очила, цялата маса трябва да е чиста, пепелници пълни трябва да виждам, ще ви иба путката майна, разбираш? Значи като крещиш, Да. и аз ще креща. Няма такова, аз намали тона малко. няма да Това намеря. някакви долнопробни курви, брат, то всичко е леш там. В смисъл всичко е леш. Тут направо чудо. Изчезвай ти от тук, не мога да гледат, педерас. Максимум тук. Изчезвай. Ба, майката да всички. Где ми блъскай, ма? Где ми блъскай, ще го еба в майната? Ти, де ми се смей. Почва, знаеш как да не ми е смешно изобщо? Знаеш как да не ми е смешно, махич?